9:15. Твоят ден продължава. Бъдете с нас до 12. Силен вятър, прах от Сахара и валежи. Анастасия Стойчева включваме сега от Националния институт по метеорология и хидрология, за да поговорим за това какво ни очаква през следващите дни като синоптична прогноза. Здравейте, радвам се да ви видя. Здравейте, добро утро на всички. Сега, още от снощ имаше силен вятър в редица райони на страната. В София сякаш беше спокойно или относително спокойно. Имаше валежи обаче. Какво да очакваме от днес до края на седмицата? Всъщност тази нощ се усили вятъра в много райони от страната по преминаващото атмосферно смущение. Имаше значителни валежи в южната част от страната. Отделни райони надхвърляха 40-60 литра на квадратен метър, главно в Родопите. Ако сумарно за обстановката погледнем към количествата на валежите, значителни са те в районите на югозападна България и южните райони. Поради тази причина и сахарския пренос там вече е сахарския прах е с ниски стойности, докато в източната част от страната, където продължава да духа силен югозападен вятър или с южна компонента, там все още в височина се пренася и сахарски прах. С тези валежи от дъжд, които очакваме днес през деня в източните райони, постепенно концентрацията на този прах и там ще се понижи, т.е. ще се отложи с дъжда на земната повърхност. Количество валежи в каква степен да очакваме следващите дни? Дъжд или те ще преминат съответно в някакъв момент и в сняг с понижаване на температурите? Знаем, че се задава едно застудяване. Да, следващите дни всъщност валежите ще продължат до сряда с прекъсвания и на все по-малко места ще бъдат. Започва и понижение на температурите плавно. Не очакваме рязко и значително понижение, което да ни доведе до валежи от сняг. Валежи от сняг ще има в близките 1-2 дни в районите с надморска височина над 1000-1200 метра надморска височина. А от средата на седмицата, от четвъртък на практика, валежи в страната са малко вероятни. Температурите от четвъртък ще се понижат повече минималните, тъй като тогава ще имаме и повече слънчеви часове, т.е. облачността ще се разкъса и ще намалее. И минималните температури ще бъдат около нулата. Ще се понижат и дневните температури. Ще бъдат между 5 и 10 градуса, в отделни райони в Южна България 1-2 градуса по-високи, но като цяло с това понижение на температурите, те ще са нормални за тази част от годината. Можем ли да погледнем по-дългосрочно и да стигнем до финала на месец февруари? Какъв ще е февруари до края му? Пак ще повторим, че очакваме динамичен месец, т.е. ще се редуват периоди, в които ще има затопляния, повишение на температурите, което ще ни води до температури дневни между 15 и 20 градуса и в последствие понижение на температурите. Като цяло в периода на второто и началото на третото десетдневие очакваме да има и по-чести валежи, не навсякъде в страната, но като цяло това ще компенсира сухото време от първото десетдневие. И да обобщим на финала, защото когато чуем прах от Сахара, така малко се озадачаваме и има една известна тревожност, доколко наистина ще се запраши и въздуха. Казахте преди малко, че всъщност този прах от Сахара ще бъде отложен заради валежите, които предстоят и днес в страната, които ще започнат на практика през нощта, заедно с по-силния вятър. Да обобщим по този въпрос. Нека да кажем, че преноса на сахарски прах назад в годините също е съществувал, когато имаме такъв югозападен пренос. Сега, доколкото пролетните месеци, така или иначе през пролетните месеци, това е явление, което зачестява, с повишението на температурите потока е от югозапад, той пренася този прах. Когато има валеж, нарича се мокро отлагане, всичкия този прах се отлага на земната повърхност. Имаме страница на Националния институт по метеорология и хидрология, която е създадена от екип експерти и учени по проекция по програмата Коперник, от който сайт гражданите могат да се информират за това в съответния ден какви са стойностите на праха, който се очаква в
съответния район от страната. Виждате и на самата карта. Освен за пустинен прах, от тази страница може да се информирате за количество, за други замърсители. Да. Като цяло, пустинния прах сега е тема, но в следващите дни, когато втората половина от седмицата, когато е малко по-спокойно времето, ще има условия за мъгла и ниска облачност в равнината част от страната. Тогава пък може да поглеждате към тези основни замърсители, които са, които се визуализират там и тяхното развитие, така че да бъдете максимално обективно информирани. Често, всъщност на практика, циркулационните особености на атмосферата водят до различни прояви, до различни стойности на тези ФПЧ 10, ФПЧ 2,5, до концентрацията на сахарски прах. Тоест, проследявайки на тази страница информацията, човек индиректно получава и знания за това каква е динамиката на атмосферата. Изключително полезна информация ни казвате в момента. Дайте, както сте отворили в момента вие тази страница, да видим къде е най-замърсен въздуха в момента. Дали от праха от Сахара или от фините прахови частици? Какво показва картата? Тук в лявата част имаме пустинен прах. Избираме го. Освен, че информация за пустинния прах, можем да си изберем и нивото, на което можем да открием този пустинен прах. Има в приземната част от атмосферата. Стойностите са доста ниски, между 2 и 10, между 2 и 10 стойностите на... Ето я тази... Скалата, да, са замърсяването. Скала, микрограма на кубичен метър. Т.е. на базата на това можем да се информираме дали има повишени стойности на пустинния прах. Ако погледнем в височина... В момента не виждаме кой знае какво замърсяване, нали така? Виждаме светло-синьо и на места леко тъмно-синьо, което е ниските стойности на замърсяването, предполагам. Ниските, до 10, да. Което наистина е ниска стойност, докато в височина преноса е от югозапад. Тук вече се понавалява дъжд и стойностите са отново ниски. Вчера през деня бяха високи стойностите, докато сега са високи в източната част от страната. Там с валежите днес този прах ще се отложи при земята, затова ще има цветен валеж. Долу има и скала, по която може да се придвижваме напред. Например, да видим, че на 13-ти, 14-ти във времето напред няма да има пренос от Сахара, така че това може да не ни притеснява. Но пък можем да погледнем как изглеждат нещата по отношение на ФПЧ 10 при земята. Пак кажете, ФПЧ 10 може... какво означава обаче? Това са фини прахови частици с този размер. и обикновено са свързани и започваме да се тревожим за тях в случаите, в които имаме антициклонално време. В райони като София с котловинен характер, въздушната маса остарява, няма вятър, натрупват се замърсителите, които самия град произвежда. Ние ги дишаме и вредят на здравето ни. Да. Добре. Общо взето, да. Така можем да проследим напред във времето, че с стихването на вятъра в следващите дни първи ще започнат да се повишават стойностите на тези фини прахови частици в равнинната част от страната, където са благоприятни условията за мъгла и ниска облачност след средата на седмицата, след като подмине тази обстановка с по-силен вятър. Благодаря много за тази прогноза, за всичко онова, за което ни информирахте. Ще следим ФПЧ. Как беше? Фини прахови частици, ФПЧ 10. Да, през следващите дни, когато отминат тези процеси. Благодаря ви, Анастасия Стойчева, синоптик от Националния институт по метеорология и хидрология. Видяхте, уважаеми зрители, силен вятър се очаква сега през днешния ден, през нощта също да има ускоряване на тези процеси, но от сряда нататък, макар и с понижение на температурите, времето се успокоява и валежите спират, но имайте предвид, че става по-студено, минималните температури ще са по-ниски, както и максималните. Сега